Здравейте хора, аз съм Shadow Hicks и днес ще ви покажа два чифта ръкавици за колело. Един е за мотор, едното е за колело. И после ще ви покажа няколко неща на моето колело. И първо да почнем с моите ръкавици. Ето ги. Това е. Чай да почнем от тези. Bike Swings. Но яки ръкавици. Тук е дебело. Разбира се, че е за мотор. Дебели са. Имат и предпаски. Чайте, че падна. Имат и предпаски. Това е желязо. Те само струват 80 кинта. За мотор. Това не са моите натачи. Така. Тази е съща. Тази са за колелото. Бакия спорт. За колело. Разбира се. Те нямат нищо. Много са яки. 10 лева. Стар разгора. И да минаваме към моята шапка. Ето ga. Сега ще отидем долу и ще ви покажа няколко неща за моите колело. Сега само трябва да се взема чантата и отивам. Ето я. Adidas. Да я отворим. И ще чиним се тук. Взимам ги. Да го ставим. Отивам долу. Ето го. Фаро. Но. Може да примига. Може и бавно. Може и така. Минавам към задния. Може така. Така. Стъпенката.
Връщам се в моята стая. Това беше колелото ми. Ръкавиците ми и шапката ми. Колелото ми струва 210 лева. За колелото ръкавиците струва 10 лева. 220 общо. За мотора 80 лева. Стават 300 лева. Така, 300 лева. Фара и предният фар струват 8 лева. Прави 308 лева. Шапката ми струва 40 лева. 348 лева. И стъпенката и както гледате и гумата. Гумата просто струва 60 хинта. Стъпенката струва 8. И ръкохватките струват 5. Това е, да ви кажа. Това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така, абонирайте се в моя канал и в другия канал, за да видите това клипче. Обещайте така и да ви напиша каквото искате да направите. Просто помолете от мен. Чао! Чао!